31 януари. Добър ден, дами и господа. Започва директното предаване на телевизия Загора, петък на живо. Какво ще видите днес до 10.30? Вижте в анонса. В петък на живо очаквайте да те отличи бизнеса в категория инвеститор на годината. Какво означава това? Разговор с Недялко Недялков, инвеститор на най-новия комплекс в областта Минерал Ягода. Продължаваме с рубриката Стара Загора в прехода. Снимки от края на 90-те. Въвеждат нова светофарна сигнализация, как ще се предотвратят конфликтните ситуации между пешеходци и шофьори. Концерт с песните на Стинг, две вечери в операта. За поредното предизвикателство от първо лице, в петък на живо. Гледайте сега и нас. Видяхте темите, уважаеми зрители. Започваме. Преди дни клуба на работодателя раздаде своите награди. Избраха и нов председател на клуба за инвеститор на годината в Стара Загора. Номинация имаше и получи господин Недялко Недялков, по-познат като бивш областен управител, създател на ГЕРБ в Стара Загора и инвеститор на един от най-новите и големи и красиви комплекси в нашата област, Минерал Ягода. Здравейте, господин Недялков. Здравейте, добро утро на вашите зрители. Добре дошли в студиото на телевизия Загора. Сега е времето да кажа, като говорим за инвестиции, че благодарение на вас преди 7 години ние успяхме да създадем този частен бизнес и благодарности от целия екип. Благодаря. 7 години съществуваме. Но ще говорим за вашата инвестиция. Какво беше за вас това признание? Ами, като човек на тези години, е добре човек да завърши, своя производствен, активен бизнес път с едно такова отличие, с едно такова признание. И той самия проект се заслужава, което е дело на голям екип от архитекти, строители, анализатори, икономически обосновки, които сме направили преди да почнем проекта, на това, че идеята озрява още когато бях в областен управител. Постоянно съм говорил, че е престъпление да се изливат водите на минералните извори в реките, да не се използват, че това е нещото, което е голямото богатство на България, което има голямо бъдеще. За голяма радост, една от моите идеи се осъществи чрез нашия идеен проект и вече реално в живота. Предполагам колко е трудно, защото в днешно време, както се казва, търсим със свещи инвеститори. Това е наистина една огромна инвестиция. Сега ви предлагам една изненада, понеже сме и телевизия. Нека да покажем как започна първата копка, 30 април 2015 година. Наистина е изненада. Да, колеги, нека да пуснем видеото. Първа копка на нова специализирана болница за рехабилитация Ягода Мед АД направи днес инвеститорът на обекта Недялко Недялков, бивш областен управител на Стара Загора. На водосвета присъстваха инвеститори, проектанти, кметове, общински съветници, приятели и партньори. Недялко Недялков благодари на целия екип от специалисти, участващи в реализацията на мащабната частна инвестиция в село Ягода. Първоначалната инвестиция е около 4 милиона лева, а капацитетът на болницата за рехабилитация е 88 болнични легла. Срокът за изграждането е 2 години. Аз ако трябва да се върна малко назад във времето, знаете, че когато съм вземал някаква държавна служба или пост, съм казал, че бъдещето на Старозагорска област е както в енергетиката, така и в използването на термалните извори. И след като държавата дълги години тук е изоставяла тази община Мъглиш, така да се развива, те се казва по собствен самостоятелен път, без особени финанси, реших, че сега е времето и мястото да направим тази инвестиция в село Ягода. И аз си мисля, че след днешната първа копка, вече село Ягода ще влиза в други измерения, защото ще стане световно известна марка.
Разгърнатата застроена площ на болницата за рехабилитация Ягода Мед е 4800 квадратни метра, разположена върху площ от 12 декара, дебитът на минерална вода е 2,7 литра в секунда, а лечебните процедури ще се извършват с минерална вода, чиято температура е 35 градуса. Инвеститорът Недялко Недялков не скри амбициите си модерната специализирана болница за рехабилитация да лекува не само български, но и много граждани от целия Европейски съюз. Мечтая си те да пристигат в нашата област, кацайки на летище Стара Загора или пътувайки по четирилентови пътища, тунелът под Шипка, за да се възползват от доброто бално лечение, което предлага нашия край, коментира господин Недялков. Тръгнахме назад емоционално. Много е мило, наистина. Да. Сега не е голо поле. Ще видим кадрите и всички хора ще видят, защото не само в нашата област, излъчвайки се програмата на телевизия Загора и онлайн, от едно голо поле сега виждаме съвсем различно. Красиви басейни, красив комплекс. Това е едната голяма мечта, която осъществихте в частен план. В края говорихте за четирилентови пътища и за летището, но това по-нататък. Кажете какво има днес във вашия комплекс, господин Недялков? Първо, първоначалният проект претърпя различни изменения и от 2 години стана на 5 години, защото все пак самостоятелна фирма с тези финансови възможности. И ако не бяха протегнали ръка банките, малко банки се престрашиха да отпуснат такъв програмен кредит, но в края на краищата видяха, че си е заслужавало и аз съм благодарен на тях, защото може би ще да се случи, но още с 3-4-5 години назад, защото само с реинвестиции и със собствени възможности трудно. Още повече, че сега показваме какво е днес. Там. Ами това е нещото, което се реализира в последствие. Това го нямаш в първоначалния проект. Да, нека да поговорим за това, защото наистина говорим за болница за рехабилитация. Какво ви препъна? Предполагам, нормативни пречки имаше. А преди всичко в последствие нормативни, но аз винаги в моето съзнание е било, че тази болница трябва да бъде така един вид бутикова, не само за богоизбрани, но трябва да бъде с прекрасни условия, макар и в условията на работа, здравната каса, работа с НОИ и така нататък, но условията трябва да са прекрасни за хората, които дойдат, защото аз съм претърпял няколко интервенции и съм виждал, че в близките 30-40 години инвестициите в здравеопазването и най-вече виждам в нашата тук е многопрофилна болница, която с държавно участие, нещата се случват, но не тъй както бихме искали, не се случват така както са в модерните болници, като болница, примерно, другата болница. Да, не било спомена. Частна да. Или нали, в... Да, или частна или държавна, но всеки един нов строеж... Да, има... Вие говорихте за рехабилитация нали, на хора, пострадали след инсулти, за опорно-двигателни апарат. Инвестирахте много в много нова, скъпа, съвременна техника? По принцип, техниката е нова, съвременна е. Не от най-скъпите, но вие знаете, че ако няма екипа, ако няма специалисти, които да работят с тази техника, тази техника ще бъде само една красива, модерна и така нататък. Ние инвестирахме вече 5-6 месеца и в едни много високо квалифицирани специалисти по рехабилитация. Когато говорим освен СПА, услугите предлагате в комплекс минерал Ягода и такива рехабилитационни процедури, разбираме. Минералната вода? Минералната вода е... Нали, получаваме концесия. Разбира се, не това количество, което искаме в начало по предварителните разчети, но се оказа, че може би е било
по-добре да е така, защото пък като получиш концесия за определено количество вода, дали ще похарчиш повече или по-малко, тя се плаща така, каквато е по концесията. Видя практиката, че ние още не сме заработили на максимални обороти, защото всяка една вана на 20 минути харчи около 250 литра вода. Но до сега не е така разработено и това количество не е предостатъчно на този етап. Нека да припомним, че официалното откриване на комплекса беше на 18 октомври 2019 година. Свойствата на тази вода, които винаги сте казвал така през последните години, откакто ви познавам, сте казвал, че това е богатство. Някъде това е огромно богатство, още повече, че недостатъчно известно в нашите рекламни агенции това качество, което и аз бях изненадан, когато влязах в интернет и видях, че по свойства тя е трета в Европа, защо не е в света, да кажем, може би да е пета по качества, които лекуват освен двигателно-опорния механизъм на човешкото тяло, но и невралги и така нататък, но и някои кожни заболявания, които на практика аз ги видях как хората, влизайки първия, вторият, на третия ден, вече са съвсем други. Разбира се, това е автоимунно заболяване, за което говоря. То не е вредно за останалите хора, но те се правят в отделни вани, при отделни така стерилни условия и хората са много доволни, макар и още ограничено количество. За мен притеснителното, че не могат да се докоснат всички хора, които са с малки доходи, поради това, че за сега нямаме възможност да работим в здравната каса. По-нататък сигурно трудно ще работим и по пътеките на НОИ, защото законодателството е такова, постоянно нещо се променя, макар и в малки детайли. Ние променихме проекта от болница в балнео хотел, защото системата по издаване на разрешително за медицинска дейност е много тромава, изисква много време, а в същото време трябва да назначиш персонала и дали ще получиш разрешение за медицинска дейност е трудно да се предскаже и затова тръгнаме по по-добрата писта с уведомителен режим. Балнео хотелите са на уведомителен режим, което значи, че подаваме документите и почваме да работим. Както се казва, частния бизнес не може да чака. Предвид инвестициите, не може да чака, тя е нараснала, защото и банките не чакат. Да, така е. А те всеки божи ден си искат там по договора лихвите, искат си главниците и ако не за 3-4 месеца може това, което си работил 30-40 години и си събирал като средства да инвестираш. Реорганизация на бизнеса като цяло вие се занимавате. И затова ние го преорганизираме бързо. Бъдещето е пред нас. Болницата като дружество, което е регистрирано Ягода Меци съществува и при ни по-благоприятни условия ще търсим, търсим и такава реализация. Повлякохте крак още заето село Ягода стана различно място. Рискувахте с огромна инвестиция, близо 10 милиона. Малко под 10 милиона. Пак си еднаква наша търговска тайна, но това са много значително, значително под 10 милиона, но ако сложим интелектуалния труд и това, което е в нашите глави, защото сигурно може да стигне толкова. Защото стоят на обектите си денонощно, като вас. Ами аз 5 години, както казвам, малко грубичко, но това, в тръстиката 5 години. Това ли е семейния бизнес? Това е семейния бизнес. Голямата дъщеря, радвам се, тук в най-скоро време те да поемат вече сериозно. Голямата дъщеря е финансов менеджер. Тя вече на 95% според мен е готова. Липсват и още малко някои неща по анализите. Малката дъщеря те първа като административен директор предстои да се наложи и да придобие необходимия опит. Знания имат, защото аз ги насърчих след като почнаме болницата, те завършиха и здравен менеджмент. Да, обаче, за да може да се управлява този
бизнес, трябва да имат собственици, здравен менеджмент. Винаги сте казвал, че економиката на тази държава се крепи най-вече на дребния и на средния бизнес. За случай, така трябва да е и при нас, така е в силно развитите страни, ни, към които се стремим. Пример за нас е Германия, една Бавария. Всичко се крепи на цялата економика. Има, разбира се, тежка индустрия, но на най-дребния семейния бизнес. Защото по този начин се дават заинтересовани работни места, икономиката се гледа изкъсо така на предизвикателства реагира веднага, автоматично. Докато в едни други структури, държавни или общински, трябва да минат през съответните институции, докато при нас може за часове да обърнеш нещата. Даже често малката дъщеря каза, тати, ама ти вчера каза едно, пък днеска правим друго. Ами така е, всеки един ден живота ти поднася разни предизвикателства, и то най-вече в бизнес сферата, в икономическата страна. Трябва да се четат много законите, още докато са в законопроекти, да се знае какво чака, и вече да, когато излезе закона и почва да се прилага, ние трябва да сме готови. Ето сега, например, излизат да стачкуват за тези апарати, но ние вече сме ги... Наредбата, да. Ние вече сме ги инвестирали. Въпреки, че това е едно бреме, което е тежко. И за нас е тежко, пък представи си за един много павилион. Дребен, да, един павилион. И най-вече, че когато се изработват тези закони, трябва много добре да се синхронизират с гилдиите, с бизнеса, защото има едни дребни елементи, които не се хващат. Като законодател го знаете това. Да. Помага ли държавата... Тази устойчивост, за която говори всеки един бизнесмен в държавата, получи ли се, защото аз в анонса казах, всеки знае в нашата област, вие основахте ГЕРБ в Стара Загора. Бяхте народен представител, областен управител, затова казвам, че имате така опит в законодателството. Стават ли по-добре нещата за страната? Ами аз, за да бъдем толкова успешни още от началото, първо има голям опит като стопански ръководител, който неминуемо го прилагах в политиката, в държавната служба, която съм вземал като областен управител, и там много по-бързо се адаптирах в предизвикателствата на деня. Вие знаете, че в първия общински съвет ни бяхме само 14 общински съветници, плюс един от ВМРО, 15, но ние винаги имахме 39 човека, които подкрепяха вашите предложенията и предложението на кмета и така нататък, защото още тогава работяхме по тази коалиционна политика, която в един период от време беше така, един човек, който вече го нямаше, налагаше един друг стил на работа. И сега аз виждам на Борисов колко му е трудно, защото много е трудно да си ръководител на бизнеса, ама да управляваш държавата там, както в бизнеса се иска голямо изкуство, а там вече се иска висше изкуство, да може да са да откликваш всеки ден на тези предизвикателства. Но бедата е, че трябва да се слагат не приведени глави, а да се слагат знаещи, можещи и хора с характер, които могат да налагат определена политическа, икономическа линия, и то с подходящи хора около него. С визия напред. А не само с партийно значение, вероятно, то не е вероятно си и така. Партиите си отглеждат по някакъв начин кадрите, като ги слагат някъде на държавната ясла, така да кажем. Примерно, ако се сетя, по мое време, на летището имаш само един изпълнителен директор. После стана двама-трима, пък най-различни специалисти, които нямат нищо общо с авиацията, бяха в борда и те ще управляват това дружество. Това мислене обаче е така, ви раздели с ГЕРБ. С ерата Цветанов, тя и неговата. Тя свърши. Аз се радвам, че това, което ние го приказваме тогава, имахме волята, смелостта да го кажем на Борисов,
че ще има проблеми в бъдеще, както му казваме, че не всички институции работят като така лоялно да казват данните, примерно за ВЕИ-тата, когато бях в Икономическата комисия. Ние гонехме близо, трябваше да гоним 16%, ние мислехме, че са 11-12, обаче ние там, които бяхме в комисията, като получихме данните от 2-3 институции, за да ги сравним, и се оказваше, че са много по-големи и по този начин се заблуждава управлението на държавата. Затова са много, много важни са кадрите, които се поставят на важни места, като министри, като заместник министри, като областни управители. Ако областните управители на някои места си бяха на място, сега Борисов нямаше да има такива проблеми да се чуди как да ги позволявам се да си да кажа, защото то е ясно, то е факт от биографията ни. Бях част от вашия екип една година и си спомням, като областен управител, който контролира всичко. Вие ходихте, проверявахте всичко, ходихме на всички язовири, издигахме диги, издигахте. Да, и лично и вие. Знаехте всичко, но специално за язовирите, тогава се спомням, че вие така си казвахте, защо толкова институции трябва да отговарят, когато постъпваха писмата, кореспонденцията. Още тогава съзирахте проблеми. Днес да останат такива големи язовири без вода. Как става това, господин Недялков? Защото някои ръководители вървят след събитията, а не вървят преди събитията. Вие знаете, че тогава, когато аз бях областен управител, имаше големи природни катаклизми. Наводнения, много пожари. Дъждове, имаше, много да. Наводнения, много снегове, пожари. И ако човек не може да адекватно да реагира, и личният пример преди всичко, вие знаете, че аз тогава се възмущавах. Нашите пожарникари от Старозагорска област, които са едни прекрасни професионалисти, като имам напредвид и началника Стоян Колев. Да. Стоян Колев и другите, и Георги Иванов имаше, които бяха на по-низки стъпала, с които аз работя на терен. Те влизат вътре в боя, а другите колеги от Хаско стоят на асфалта и чакат да дойде пожара. Тогава се наложи да дадем личен пример, да влезем вътре в пожара, да вземем превентивни мерки и да спасим. Коя голяма работа спасил 600 декара, примерно, иглолистна гора. Какво ще стане с енергетиката ни? Вашето мнение по въпроса, защото вие бяхте и в тая комисия като народен представител. Аз още малко искам да кажа за язовирите. Да не кажа престъпна немърливост, но престъпна некомпетентност е това, което се случва в Перник. Защо в Стара Загора, въпреки че Румен Райков не е бил от нашата политическа сила, начало даже имахме други мнения по въпроса, но сега той с неговия професионализъм, виждате, че ние нямаме такива сериозни проблеми. Значи предварително има стратегия, търсят се начини, търсят се средства да се подменят водопроводи, търсят се нови водоизточници и човек трябва в тази сфера, пък и в която да е, като стопански ръководител и като областен управител, кмет, да вижда нещата не е тази година, кой тротуар ще лъсне, а да види 15-20 години напред как ще се развива този град, който той никой не е вечен. Нето в живота, нето в някоя длъжност, особено пък днешно време виждате, че си отиват и ръководители, които нямат пряката вина, но не са прозрели някои тънкости. Та, ако там се е взело, когато казваха, че ще има наводнения, дайте да изпразним язовирите, да сме спокойни, да не станат наводнения. Да, ама то трябва да се изпразва, да се съобразява с прогнозите за времето, да се знае колко реки се вливат, с какъв дебит се вливат. Значи това трябва да се опреш на всички тия качествени специалисти, които ги има там. И то не винаги с директорите, но специалисти, които разбират от тази работа. И, например, на средно ниво, чиновниците, които са компетентни. Да, и е нашата чаталка. И до ден днешен не са говорен. Тогава имаше голям проблем. Един язовир, който е недовършен, но криеше някаква опасност за много села.
За много села и за една трета, да кажем, от областта. Но ние тогава отидем и огледаме ги нещата, как са, що са и така нататък. Проблеми с Сребърното езеро, преливаше, ама то било частно. Няма такива работи. Частно отидем там и знаете какво? Викаме собствениците, даваме предписанията, им казваме, предписанията трябва да се изпълнят. Не само да ги напишем и да ги оставим там и така ние свършихме работа. Осъществяваш се и контрол. И контрол и на място и оставам човек от областна администрация денонощно да наблюдава и да ми докладва. И тогава казах, ако не вземете мерки, не ме интересува вашите там бизнес намерения, каквото имате за това езовирче, но тук има опасност за 20 села от областта. И тогава те взеха мерки, видяха, че няма накъде, опрени до стената. Не съм се занимавал с прокуратурата, защото сам съм се решил проблема на базата на характер. Трябва човек да бъде голям ръководител, трябва характер. Искам да ви попитам, според вас, прави ли всичко възможно държавата? Не само да запази комплекс на Марица Изток до времето, до което е поел ангажимент да съществува, и после дали е готова за този преходен период? Не се ли бавим? Ами аз мисля, че държавата прави прекалено много, но то е без икономически ефект. Вие знаете, че когато казват една птичка пролет не прави, ама когато беше Христозов, те бяха всяка година с 50-60 милиона на печалба. Вярно е, тогава плащаш се по-малко за емисиите. Ама ние още тогава говорихме за едни други два блока, които пък да по някакъв начин да влезат в микса и да направят електроенергията по-поносима за сметка. Имаше на... идея за изграждане на нови блока. А така, заради тези два други теца, които са частни, което няма лошо. Те са случили сключили са договори при едни условия, но след като сме сгрешили, ние в бизнеса постоянно грешим, всеки ден. Какво означава обаче за област Стара Загора това? Това е жизнено важно. Тук, според мой така наблюдение, 60-70% от бизнеса, от живота на хората е зависим от този комплекс, защото той е станал едно цяло от нас. И веднага трябва да се търси алтернатива, както за този комплекс, така и за тези хора, които така или иначе, рано или късно, тази бройка ще се намали там. В този ред на мисли общинското и държавните структури мислят ли в тази посока, общинското ръководство? Ето, приоритетите на господин Тодоров каза инвестиции. Виждаме там индустриалната зона, даже и за летището промени мнението си, че там може да бъде индустриален парк. Знаеме преди години как и държавата даже искаше да успее да направи летище, да остане поне с този. Кмета на Стара Загора трудно може да има някакво влияние върху държавни структури като Марица Изток, но все пак той като член на ръководството на управляваща партия може да направи много. Аз винаги съм казал, че от всяка една земеделска земя може да направиш индустриален парк. Но не от всяка земя може да направиш летище. Аз виждам, когато почна да говоря по тази тема, като хората го възприемат като нещо нереално, което като не е... Като една неосъществима мечта. Което не е на този етап важно. А пък аз казвам, че един град, една област без летище, просто е обречено. Без така добри комуникации. Това, че сме в центъра на пресичащи се коридори и ЖП и пътна инфраструктура, магистрали и така нататък, не е всичко. Плюс това, което ние презентираме на времето в Делхи за това летище, той има много други неща, които не се виждат на пръв поглед чакацата и не самолети. Но са, виждат как ще се изгради една инфраструктура на дребен, на среден бизнес, който ще обработва определени възли и агрегати, ще ги прави елементи на автомобили, на компютри, на електроника и така нататък. И принадената стойност ще остане при нас. Плюс той митнича, Солунската митница ще дойде в Стара Загора. Но това не се вижда. Аз го виждам, че това... Трудно и се осъществи. Но мнението ви е, че там трябва да успеем максимално дълго време да го запазим. Като летище, дори не съществуваща, защото в един момент... Аз знае, какво някои политици плашат населението, че ще бъде шумно,
Напротив, имотите им ще станат десеторно по-високи, с много по-висока стойност, живота им ще стане по-добър. Какво като целият поток на летище София, самолетите минават през цяла София и кацат? Още по ваше време си спомням, поставяйки нееднократно и искайки от държавата пари за четирилентовия път до Аматракия, още тогава се отчуждиха частните земи, си спомня, почти то на 100%. Всичко беше готово. Обаче още проекта, нямаме четирилентов път. Проекта тогава се изготви, доколкото зная, ако не са направили някои промени вече, когато аз не съм там, но по времето, когато бях, знаех, че направиха промени, внеса проекта за четирилентовия път. Даже когато беше... Да кажем на нашите зрители, 2013 година. Да. Тогава говорех, започна процеса на отчуждаване. Всички проекти, които трябваше за отчуждаване на земята, за трасето, пък има проблеми с тръбопровода, който минава за захранене на Еленино. И така, тоест проект има към днешна дата, изготвен 25 милиона трябва. Борисов каза след магистрала Хемус. Тогава ще се дадат пари за четирилентовия. Тогава изпълнителя го оценяше около 14-15 милиона. 7 години по-късно. Тогава се спомня, че тук всеки ден бях при Симеон Дянков и той беше обещал, ама следващата година ще заделим поне половината и така. До сега ще да е готов, но той е много важен, защото сега е голяма красота да видиш като от летището, 4 ленти от целия град, минаваш от край до край, виждаш 4-лентов път и един малък участък прави тапата. Как ще коментирате поне този успех? Дадаха се и първите средства за многофункционална спортна зала. Питам вие като бивш спортист и още... Това е прекрасно. Това е несъмнено. Това не ще успеем ли да я напълним? Стара Загора е спортен град. Все пак... И миграцията не е така драстична, демографския срив не е такъв драстичен, има нужда Стара Загора и той, ако добре се менажира в бъдеще, това ще носи и много финансови средства и за общината, и за целия бизнес. Добре, понеже сме в края на разговора, да завършим, пожелавам ви успех в начинанието на целия екип. Сигурно много трудно се намират хора и да няма текучество във вашия бранш, говоря в комплекса, който ръководите. Пожелавам ви да няма текучество, хората да се чувстват добре, удовлетворени от своята работа. Подкрепя ли ви местната власт? Ягода, община Мъглиш? Аз съм много доволен от работа с община Мъглиш. Той, ко знае какви големи такива решения не са, но някога човек му трябва и една сламчица. И това пак ние сме благодарни, защото ето сега ще се направи новата баня, което е част от интериора, екстериора, който ще е около нас, който е една перла около нея, ако всичко е занемарено, почва да се асфалтират улици, почва да се прекара водопровод за банята, банята вече покрива е направен. Надявам се, че парка ще стане един прекрасен. Да, 5 декара парка прилежащ. И това нашия проект провлачи крака и аз се радвам, че много други хора почнат да строят. Да, има строителство в съседство. Да. Непосредствено до мене се строи малко хотелско комплекче, което аз винаги съм казал, че конкуренцията не трябва да се бори с непочтени средства срещу нея. Ти трябва да я използваш. И ние ще си бъдем в полза. Колегите от среща от термата има... Така, чула съм, че имат някакви опасения, но сега си партнираме успешно. Те са пълни. Когато са пълни, те ги пращат при нас. Ние, когато сме пълни, пращаме при тях. А пък ние имаме възможност да правим по 250 профилактики на ден. Физиотерапии, топлотерапии, водни терапии. Ние нямаме възможност да поемем толкова много хора в хотела. Значи съседните хотели ще имат полза от нас. Ние пък от тях. И така, когато се работи в партньорство и добри взаимоотношения, нещата за всички са добри. Най-добре ще са обаче за населението в Ягода и в Мъглиш. И не само в Ягода и в Мъглиш, цялата страна е, дай Боже, както казахте, клиенти от чужбина. Нали? Това е смисъл. Както се борим за високо принадени стойности в IT технологиите и другите, това е същото. Разбира се,
Аз винаги казвам, че това е едно богоугодно дело, защото ние сме го направили като замисъл да лекуваме хората. И сега дали по един начин като болница или като балнео хотел, ние ще се провираме там някакси в нишите, които дава възможност. А виждате, че цяла Германия е готова, деца казват, техните здравни фондове да използват нашите минерални извори, нашите дадености. Само трябва да предоставим подходящи битови и всякакви други условия, да има професионализъм. Качество, да. По отношение на екипа, ние сме го направили. До сега съм доволен. Има много, аз винаги трудно казвам браво, но след като си мълча, значи съм доволен от хората. Доволен. И човек да работи с хората, това е висше изкуство. Различни характери, различни професии. Но когато има постоянно съговори с хората, има чуваемост, нещата се случват. Обща мисъл. Наистина пожелавам много клиенти, доволни и много успехи през 2020 година. Благодаря за този разговор и до нови срещи отново в студиото на телевизия Загора. Дами и господа, инженер Недялко Недялков е инвеститор на годината 2019. А сега продължаваме с една рубрика, която предизвиква все по-голям интерес. Стара Загора в прехода в края на 90-те години. Ще ви покажем как е изглеждало общинското тогава предприятие. Автобусни превози, говорим за милиарди, не деноминирани лева. Останете с нас, продължаваме в петък на живо.